Здравейте на всички и добре дошли, мили мои, в поредният епизод от поредицата на God of War. Преди да продължим напред, обаче искам да благодаря на всички от вас, които се абонираха в последните дни за канала. За мен е огромно удоволствие. Искам да ви призная, че наистина има пъти, в които игрите много ме напрягат, но има други пъти, в които изпитвам страхотно удоволствие да разцъкаме някаква игра. И когато виждам, че хората се абонират, когато виждам, че има коментари отдолу под видеята, това е страшна мотивация. Всеки има нужда от някакъв тип мотивация. В случая аз съм се захванал с нещо такова и това е най-доброто, което може да да ми помогне да продължавам да го правя. Дайте да видим сега. Аз съм позабравил какво правим тук. Ние сме направили всичко, така че давайте. Бой. On the day you were born, I made two knives, mixing metals from my home and from this land. One for myself, and when you were ready, one for you. Фазен чао ли, че вече е готов? So I'm a man now. Like you? No. A better man. Not man. We are more than that. Ние сме не сме хора, ние сме богове. And you must be better than me. Understand? Say it. I will be better. Power of this weapon, any weapon, comes from here. But only when tempered by this. By the discipline. The self-control of the one who wields it. That is where the true strength of a warrior lies. You must never forget them. Good then. Come. Много добро начало, бе! Мале, какво стана, бе? Настръхнах. Я чакай, бе. Защо не можем? Чакай. Те много викат, братле. Къде ги трябва да ги целим? В главите? Те какви са двама братя ли са, бе, брат? Какво става тук, бе? Атриас! Мога ли да се смириш стрелите, ако обича? Чакай, че нещо става много задушевни с тея. Добре, ще ги оправим. Трябва не повече време, но ще ги оправим. Ей, така ще ги редуваме единия, другия. Оу, шит.
Добре, аз къде не си ги? Аз къде не си ги спомням, братле, че някога е имало такава битка с такива двама. Какво стана? Какво е това? Какво е това, бе? Аз съм... не виждам нищо, бе, братле. Какво стана, бе? Това е някакъв... То не го видях сега. Не дей да ми замахваш. Хай става малко това. Не мога го целя. Хай сега другия. Шит. Мале, тук е направо. Ама аз защо не поводявам, бе, братле? Аз защо не поводявам, бе? Мале. Шит. Оп, цели го. Къде ми е братата? Оп, толкова го целихме. Добре, да чакай, бегай. А мога ли тук, докато е? Мале, то още малко е готов. Чакай, оправяме ги, няма какво остане. Оп, за малко. Шит. Чакай, тук има много ражите. Чакай, вземи ги тези работи. Ари бе, бягай бе, братле. Атриас. Я по-спокойно, я стой там. Не, добре е работата. Добре, бе, Триас, оцели го веднъж това в главата, бе, брат. Сине майчина. А то защо не го... Право за шамари ли ще го биеме това, бе?
Добре, добре, добре. Да, бе, те бяха, много тегави тия между другото. Destructive Swarm Attack that hits enemy with two blade swarms. Я да видим. А, така. Дайте да вземем още им... Какво имаме? Не! Не, викам, че може нещо за вземане. Оне където умря другия... Имаме ли нещо? Не. Тръгваме си от тук, на къде сме обаче? Или не сме насам? Чакайте, откъде дойдохме ние? Айде, бой! Тия двамата бяха някакви много тегави. Само главата да ги цели, да не... Много епично. Само че заради тази музика обикновено... Има нарушения за авторските права. Какво е? Лимнин Вайн. The island of Lemnos. Near the place of my birth. А, той затова е за тази бутилка, бе. То това не е бутилка, братле, това е с някаква стомна. Lemnos. Я опитай. To a journey's end. Really? Давай, давай. Пробвай, малка глътка. Smells like rotten eggs. Is it still good? Possibly. Е, защо не го опита първо? Защо Кретос първо не го опита и после да му даде? Някакъв такъв много дълбок момент между баща и син. Father, why did you leave your home and come here? Does it have to do with the other gods there? То май няма други богове там. You hate the gods so much. But Tyr proves that gods can be good. And you're good. You only killed those deserving, right? Не съм много сигурен. Yes. Ah, but who's worthy enough to judge? Quiet, head. We are. We know better. Uh-huh. So you don't like your da by the moment. Я го плесни. Ready. Ready. Готови сме, давай бе. Айде, момчета. I think I'm gonna like being a god. Между другото, Атриас така в начина по който се изказва и начина по който разсъждава понякога. Не, той е чисто по-детски, но... Go where we want. We do what we want. And now we're gonna go see the giants. Е, това имам предвид, че става някакъв много самонадеян такъв. И вероятността да стане някакъв год. Някакъв бог гад. Е доста вероятна според мен, не знам. По принцип става въпрос, не че... Но може би ми се показва колко е близка... Границата. Ще правим до каквото си искаме, ще правим... No, I may have killed your friend, but now you will keep our secret.
А това може ли да го броим? Да го четем. Добре, хубаво. А това? Look here. Another. А това пак е тоя тир. It's the world serpent. Yorme, to his close friends. He's so much bigger than I imagined. It's quite ridiculous. Какво е това, бе? He bit Thor. Or will bite him. Looks like. Ragnarok. A long story. Добре, дайте шорт. Long story short. Why should we hide what we are? Secrets are Odin's way. Shouldn't we be open? Like Tyr? Tyr kept secrets too, for good reasons. To protect people, it is wiser to be discreet. That doesn't mean you should lie to your friends, or your family. I'm sure Sindri would understand and do the same, lad. So lad, excited to finally see the land of the giants? Yeah. But also sad the journey's almost over. Oh, what if we get to Jotunheim and there aren't any giants there either? Makes little difference to us. Fulfilling your mother's wish is what is important. Ah! Oh, don't go anywhere. Be with you in two shakes. Father, can I tell him? No. Tell me what? Did you put this wheel in your mouth? Oh God, I'll vomit. I'm not kidding. I'll throw up on it. There's nothing. A family matter. Взимай го, това и го маха от тук. I can tell you a thing or two about family matters. Let me guess. Your brother isn't as talented as you, and his work is junk. Those things are accurate. Your point? It's all you ever talk about, over and over. Do something about it. Вижте малко какво става обаче. I see. Yeah! We're sick of hearing about little people's little problems. Тук нещата излизат извън контрол. И някой трябва да бъде на шамароса, май. Тук Крейтъс трябва да направи нещо. Не дей да ми хмъкаш, Тополанко. Чайте, че аз му набрах на Атриас. Айде, давай и тук. Дай го това нещо. Can't guarantee you'll like my work today. Спокойно. Я да видим какво има всъщност. Стрент Руник. Е, те и двете, които са. Е, стига де. И двете стени си заслужава. Добре, дайте да видим другите неща. Е, това е добро, май. Айде да си го крафнем. Добре. Артиас армор, той не заслужава това малко пишлеме. А, така няма ресурси. Руник, тук имаме Defense и Luck. Това е нещо, което така повече да отваря нещата. Ето тук. Ай, това мисля да си го. Ай, това ще си го крафнем. Не, братле. Аз не го и кутнах, защо не го. Това мога да апгрейднем. Добре. Обаче исках. Ай, това исках тук да си го. То автоматично да се екипна, сигурно. Добре, дайте да си ходим вече.
Къде са, бе? Къде ми свети, че ме зад гърба? Трябва как го изпрощага. А трянската какъв шамар взе. После ще го пусна да го гледам специално. Какво ми свети тука, бе? Нещо иска да ме напада там от някъде. Добре, само че искам да си взема първо малко живот. Къде е някой? Атриас, какво правим, бе? Избягах го това нещо, не дей да ми правиш такива неща. Ушит. Чакай. На едно ударе то е, на един ударе, братле. Още не съм се взел тези неща тука. Ей, ела тука, бе. Ела тука, бе. На... Я, Сополанко, виж как си бърши сополите. Е! Няма да ме изнервяш. Which way up? Нали много знаеш? Давай, казвай. Why did you speak to the dwarf like that? Aren't you sick of hearing about him and his brother? Of course. But it serves nothing to make an enemy of him. He should know the truth. Even if it hurts. It was needless and unkind. Truth is more important than kindness. Your mother disagree. She wasn't a god. Мале как говори. А, кашле. Ела да видим тези работи, моля да ги отворим вече. Е. Бате, аз съм го отварял това. Давай да си ходим. Момчета, как сте? Здравейте. Аз за малко идвам само. Аз само минавам тук през вашата пещера. Къде е тоя другия? Това направо не е падна. И там е малко живот, между другото. А тука? Не съм я сам. Тръгваме си. Как го захапа. She was better than a god, and you shall not dishonor her. Мале. Въх, как приказва, братле. Аз се изнервям повече на Атриас, отколкото на... на гадовете, тук е трябва да ги бия. А тук се бихме с тея, добре. Чета, я по-спокоен от тука. Те, братли, как излизат тия тук? Направо, какво става? Мучета.
Съби за... Ах! Мале, какво беше това, бе? Какво беше това нашествие? Чай да си вземат... I suppose we can't rule it out, but Odin's ways are subtle and his purposes are... Enough about Odin and his whole stupid family. Пате... Не знам какво ще става от тук нататък, нямам вече спомен. That's who's evil. And you know what? Odin's right. We are a threat. Because we know what they are and we know we can beat them. Well, not all of them. Not yet. Magni did his worst. And he's dead. They're no better than us. And they're gonna be sorry they picked this fight. Много е самонадеян. Много е самонадеян. Самонадеян и зъл. Брата. What you did to Magni. My old father called me a coward. Looks like he did more than that. Move it. Or we'll pick up where he left off. I'll kill you. No. He's beaten. Not worth killing. He should pay for what he said about mother. I said no. Мале, дали ще го? We're gods. We can do whatever we want. Фони му ръката, братле, фони му ръката. Ей! That's what I said to your mother. Right before I gave it to her. What are you doing? This is a much better knife than mother's. You killed against my wishes. You lost control. Haven't you been teaching me to kill? I've been teaching you to survive. We are gods, boy. Oh. Makes us a target. From now until the end of days, you are marked. So I teach you to kill, yes. But in defense of yourself. Never as an indulgence. Nobody cared about him anyways. What's the difference? There are consequences to killing a god! Why? How do you know? How do you know? Watch your tone, boy. Мале. Whatever. Мале. Нещата излизат извън контрол. Не знам, направо. Не дей ми вика whatever. Ха!
Айде, айде, дай ми. Keep your wits about you, boy. If Modi found us, Baldur cannot be far. Good. I have a few words for him too. No, you do not. You will leave him to me. So you can kill him. Because that's what we do to our enemies. Right? Because he'd do the same to us. I will do only what is necessary. And I'll help. No. Ще трябва да си поговорим сериозно с Атриас по някое време. Трябва ли го убиве, самичък? А трябва ли ще стреля ли днеска? А той трябва вече почна самичък да ги убива. Мале, нямам търпение да дойде новата игра. А тук можем ли без? Не можем. Чакайте бе, Атриас, давай бе, бе. Той... Чакайте бе, какъв е това? Значи съм ви казал, че Атриас в момента прави каквото той си иска, аз не мога да стрелям с него. Да, ето, аз не мога. Той казва не. Вижте го какво прави. Той е на главата му. ОМГ. И пуска тия вълци през 2 минути. Цупуланков, мале, много се изнервям. Мале, как се изнервям. Буква е, ела тука, бе. Какво е това? Окей, малко пари. Добре, айде си качваме нагоре. Само че ни откъде си качвахме, от тази верига. Значи той става неконтролируем, излиза от... Ама защо се качихме тук? То не трябваше да дойдем тук, какво трябваше да направим? Как се качвахме тука? Destroyed. Even if we could take the card up,
The next platform broke when we fought the dragon. Did you already forget? Nah, бе, да, малко забрех. Ох, тряска, тряска. I can't learn if you won't teach me. You do not heed my lessons. I've done everything you asked, and all I wanted was the truth. Where did you get your fire blades? Why did you hide them? You said there are consequences to killing a god. You used the blades to kill one. Who else did you kill? Before Magnus. How many? Точните въпроси, но не на точното място. Do you hear me? I heard you. And these are not subjects for discussion. Do not push me, boy. Fine. Come here. Guess what? I know everything I need to know now. I have nothing else to learn. Congratulations. И как се дразни? Какво става, бе? Ние къде си качваме? Половин час. А то ни отде, бе. Вярно е, там някъде се катерихме сумът и време. Преди да срещнем дракона. Not yet. Къде тръгна, бе? Къде тръгна? Има ли още? Ого, Атриас, мога ли малко асистенция? Макар че не мога да те понасям. А те защо се качват тук? Tunnels I'm seeing in the walls up here show signs of recent dragon activity. We already killed that dragon. Oh, did you then? Oh, така, сега това го взимахме от тук. Тя взема този живот. Те може ли да ги съборим едва? Добре, къде отиваме с това? Някъде насам ли? То се поправи тук. С някаква досада такава. Какво стана? Find the location from the scroll. The last place, не знам си какво. Няма да стане сега това нещо. Продължаваме нагоре, имаме нужда. Е! И сам се качва вече. Чакай, бе. Not yet.
Какво прави то, бе? Какво прави то, бе, брат? Какво е, бе? Взимай го, бе. Оу, шит. Чай, че не си бях взел брадбата. Не, бе, не, бе. Къде ми е брадбата, братле? Какво е? Някакъв фрост. Къде е това? Добре, е това ми трябваше от отдеве, се оглеждам за него. Дори не го видях то джанта. Whatever. Добре, а тук имаме ли нещо? Тук е доста така голямо. И не помня да... Бате, тук има някакви неща, които се взривяват. Добре, не. Макар че е тук горе, но там може би... Да, трябва да дръпнем това. Къде го дърпаме това? Оп, стоп. Стоп, казах. Пусни го. Как... Добре. То това не е... Омага. Аз мисля, че от тук не е пътя, а то реално не е пътя. Какво е това? Това го взимам. Как точно? С хикса. Много е готино. Go to socket. Какво мога да си сложаме тук? Има ли нещо по... Готино, е това. Айде. Unlock socket ли имаше? What? Unsocket. Аз му си чеме. Чакай, какво видях аз? Тук на skills имаме неща, които мога да си купиме. Я да видим, имаме ли нещо от тези неща? Може ли си... не. Обаче от тука... за брадвата нещо? Ей, това може да си го вземе. Колко пари е? 2000. Как го взимам? Как го взимам? И това може да си го взема. И ей, това може да си го взема. Добре, и брадвата сме направили на макс. На триас лъка, който така или иначе ползваме. Какво е това? Dilateral effect. Some amount of stun damage on enemies. Дайте да видим тук. Да ги направим тези работи. Това е него го ползваме. А това какво е? Cause large explosions. Добре. Expert combat. Greatly increased arrow damage and melee. Това е много добро. Даже... А това какво е? It increased yours firing rate. Ще стреля повече. Дайте да... Не ми трябва да стреля повече. Трябва ми да има... Ох, мамо, направо пуста. Къде отиваме? Там имаше някаква врата. Да.
Де е опикал от whatever, защото спра джобните. Опа! Я да го биеме това. А, не. Не, не, не. Не. Това е... А, Синдри отново. Добре. Я да видиме. Не искам да крафтвам, искам да... Искам да апгрейдвам. Е, добре, защо руника ми пада толкова много? Blades of Chaos. Дайте да ги апгрейднем с малко, но все пак е нещо. Така. Какво? Още ли мога? А, мога още един път. Добре, хареса ми. Окей. Не, нищо не искам да казвам. Чакай малко само. Защо руника пада толкова много, като си апгрейднем това, бе? Добре. Добре. И сега обаче ей, тук искам да дойда на бронята. Не. Тук няма какво да сложим. Това какво е? О, това го слагам. Така. Друго кое може да направим тук. Тук може да сложим още две неща, кое е така по-готино. Дефенса, а тук имаме. Добре, дайте да сложим дефенс едното, а другото Runic Vitality. Стренд и руник. Я да, дай нагоре, дай. Ей, това ще си го взема. Ай. Добре, дайте да видим какво става сега от тук нататък. Айде. What? Oh shit. Нищо не виждам, бе, брат. Чакай, бе. Чакай, бе. Трият, може ли точно сега е момента да избухнеш, братле? Какво става, бе? Умирам. Какво става, бе? Защо така? Oh!
Айде прибери го това нещо. Прибери я тая брата. Шит, защо не мога да ги убием? Те направо пута на главата в снега. Мога ли да го скипна това? Добре, чакай малко. Чакай. Да ги пробваме ли последно? Айде да ги пробваме. Айде Атриас, давай, ти си сам. Четирен път, ай, Атриас, днеска искам да стрелнеш. Значи една бомба беше цялата работа. И за какво беше това? Добре. Значи една бомба беше цялата работа от те червените. Ние можете 120 метра догоре. Come on, you two. The silence is getting unnerving. Знаеш ли как ще фокусирам, бе? Лиглев. Ние взехме тоя камък. Да, ние взехме тоя камък, за мога да отворим портала за... Добре. Това ли е? Айде. Абракадабра, ще има ли? Атриас? Ето тук трябва да е. Крейтъс. Shit. Run, boy. Cross the bridge.
stop him! Really? Добре, а трябва толкова лес да губим, смисъл, що... Ох, какъв шот тегли това. Бате, съборихме тука пътя за... Oh shit. And here I thought my family was. Oh my god. Oh, your father is right, boy. You are far from ready. Now would you be so kind as to hold this for me? Thank you. Atreus! Бате, какво става тук? Летя! Чакай, че съм оставил джойстика на една страна. О май гад! То защо ли? Не, брат, то не знам какво става обаче. Оу, шит! Аз исках да слагам край на този епизод. О май гад, ми не може, какво става тук, бе, брат? Накъде доджвам, бе, накъде? Добре, насам не мога да доджна. Мъртли, аз не мога да доджна. Ха! Айде! Чакай, бе, чакай, бе! Я вземи то, юмрук! Не, опа, опа, опа! Фанахме го, фанахме го! Айде, юмрук! Братле, чао си! Давай, давай, давай. Давай умруците, ляв десен. Отгоре, с двете ръце, с двете. О май гад. Как да, какво да, какво да не се, кажи ми какво да... Шит. Какво правим? Мале, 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 мале. Какво става? Един час епизод. Аз исках да свърша точно преди това нещо да се случи. Обаче, жабата, жабата! Няма жаба повече. О май гад. Не питай. And
when the bridge opens, the full weight of Asgard will come crashing down on you. It's over. Is it? For Prime. So be it. Не знам. Оу! Къде отиваме? В страната на... О, то не е страна, братле. То е тук при мъртвите. О, май гад! О, шит! Леле, аз тези неща изобщо не си ги спомням. Кога? Какво стана? Аз съм. I'm here. Stay still. You will listen to me and not speak a word. I am your father, and you, boy, are not yourself. You are too quick to temper. You are rash, insubordinate, and out of control. This will not stand. You will honor your mother and abandon this path you have chosen. It is not too late. This discussion is far from over. We are here because of you, boy. Never forget that. Крайно време беше. Крайно време беше. Return to the Summit. Мили мой, това ще бъде всичко за този епизод. Стана наистина много дълъг този път, обаче това видео, което беше на края, не съм го очаквал, че изобщо ще го има. Много съм... Много ме е хубаво. Така. И все пак, ако на вас ви било хубаво и клипът ви харесва, наснете лайк, оставете един коментар, не забравяйте, се абонирате за канала, ако искате да гледате още много други клипове. Това беше всичко от мен и от God of War за сега. Ще се видим в следващото видео. Чао, чао!